Това е Европа сутрин след новините ни 7.30. Депутатите на първо четене гласуваха текстове, които касаят собствениците на кучета с тегло над 5 кг. Задължително според тези текстове трябва да ги извеждат с повод и намордници, иначе ги грозят солени глоби. Гласуваха си обаче и максимално дългият период до второто решение в пленарната зала, за да има и максимално дълъг период на дискусии и дебати по темата, защото очевидно има доста въпроси, които трябва да се огледат. Кратък коментар сега по темата ще ни осигури Теодора Тотева. Добро утро, Теди! Добро утро от Южния парк. Точно така, новите промени предвиждат от 100 лева на 1000 да скочи санкцията на собственици на агресивни кучета, които извеждат домашните си любимци без повод и намордник, с 500 лева да бъдат глобявани тези, които разхождат кучетата си на детски площадки и на места обозначени от общините с забранителни знаци, 300 лева да е санкцията на собственици на кучета над 5 кг, които се пускат свободно или се извеждат без кешка. Повече по темата ще ни разкаже доктор Марина Иванова, която е и директор на фондация 4 лапи. Добро утро! Доктор Иванова, какво е вашето мнение относно тези промени? Смятате ли, че увеличаването на глобите ще намали инцидентите на хора, охапани от кучета? Добро утро! Дори сега съществуваха механизми, по които може да се контролират така неблагонадежните собственици на кучета. Всъщност не е въпрос до порода, не е въпрос до килограми, въпросът е до това собственика, доколко е възпитал своя домашен любимец и доколко е отделил време да се постарае така, че той да не застрашава околните. И сега съществуваха тези механизми, никога не са се прилагали. Никога не са глобявани собствениците за това, че не са спазвали тези норми. Така че не знам с какво увеличаването на тези санкции, просто като суми, ще доведе до по-голям контрол или до повече отговорност от страна на самите собственици, защото, пак да кажем, отново всичко е въпрос на човек и на самосъзнание. Вие като ветеринарен лекар и специалист, какво мислите, как трябва да се спрат нападенията от агресивни кучета? Какво е решението? От една страна, може би, в смисъл могат да се приемат различни механизми. В някои от държавите, примерно в Швейцария, се изисква нещо като свидетелство за, едва ли не като свидетелство за управление на автомобил. Изисква се такова свидетелство, за да има човек право да притежава куче. Наистина, отглеждането на домашен любимец е отговорност. Тоест, стопаните трябва да си поставят за цел техният домашен любимец да знае как да се държи, когато е сред хора, да има нормално поведение. Не е въпросът до това, че ще приемем ни санкции, които ще са огромни като сума. Въпросът е до това, че има някакси липсва контрол върху развъждането на домашни любимци, липсва контрол върху продажбата на домашни любимци. Тоест, това са много аспекти от различни гледни точки, които са свързани с този проблем. Вие смятате ли, че трябва да се въведат по-строги санкции към собствениците на домашни любимци? По-скоро трябва да се въведат адекватни санкции. Тоест не може да има така нареченото домашно развъждане. Нали? Ние вие имаме куче, айде да го размножим, нали, за да съберем пари да отидем на море, примерно. Нали, това са практики, които са страшно така остаряли от една страна, от друга страна са супер нехуманни към животните. Не може и човек да не си дава сметка, когато взима домашен любимец в къщи, какви отговорности предстоят. Тоест, трябва и преди да си вземем домашен любимец, да се запознаем с това как да спазваме закона, какви са необходимите неща, които трябва да свършим, да има поставен микрочип, да се води редовно на ветеринарен лекар, това животно да има паспорт, да бъде вакцинирано. Ако има проблеми с поведението на животното, да се обърнем към треньор, към човек, който е специалист по това да обучи животното как да се държи навън, така че то да не представлява нито опасност за нас, нито опасност за останалите животни или хора. А как ще бъдат според вас контролирани промените в закона и самите собственици? За мен тези промени са малко така, как да кажа, те са приети на първо четене, може би между първо и второ четене ще бъдат обмислени и осъзнати как точно да бъдат променени. С увеличаване на глобите, но липсата на контрол, не мисля, че ще се постигне нещо смислено.
защото дори сега в закон за защита на животните, в закона за ветеринарно-медицинската дейност, текстове и възможности за контрол от страна както на общините, така и от Българска агенция по безопасност на храните съществуват. Това, че не се извършва, е друг въпрос. Благодаря ви. Това беше доктор Марина Иванова, директор на фондация 4 лапи, с която разговаряхме относно новите глоби за собствениците на кучета, а ние продължаваме да следим по темата.